подаряват 8 грама подаряват мепена поек, кай си попек, ду по 8 грама подаряват злато чисто своите деца и за една стая цялата оборудвана комплекс спална, нощни шикавчета и бащата също подарява своята дъщеря и целувки искам да видя, целувки, браво! И за една стая цялата оборудвана с отто до пердета, до кордици, всичко! И така, специално Ганчо за бащата и майката, нашата фирма. Si barbani Havari firma si bukbari Oborotna shikaritena Ose usredo idena robane Akaya firma si barbani Eski familia barbari Eski familia durare Aşavi familia barbari Aşavi familia durare Spitalo za Paszowi Paszowi Aj bracia, widzę! Jasza семейство и за родителите.